Когато Бог не иска да бъдеш с някого, ще се появят 5 признака. 1. Твоята връзка с Бог постепенно се отдалечава. Тази връзка не те приближава към Бог, а напротив, намалява времето и ентусиазмът и за четене на писанието, молитва и събрания. Започваш да чувстваш, че Бог се отдалечава все повече от теб. 2. Близките ви хора постоянно ви предупреждават. Вашите близки постоянно ви посочват проблеми във връзката. Тяхната загриженост не проистича от критика, а от искрена загриженост дали не се отклонявате от Божията воля. 3. Преставате да бъдете себе си в тази връзка. Вече не изразявате своята автентична, свободна същност, а потискате, приспособявате и променяте себе си, само за да се впишете в другата личност, като постепенно губите представа за това, кои сте в действителност. 4. Взаимоотношенията ви с близките ви и приятелите ви се влошават. Тази връзка ви отдалечава от близките ви, което води до напрежение или дори разрив. Вместо да получавате подкрепа и благословия, вие се чувствате все по-изолирани. 5. Чувствате се постоянно изтощени, вместо да се чувствате подкрепени. Връзката, която е в съгласие с Божията воля, насърчава растежа и надеждата, но тази ви остави изтощени, емоционално изчерпани и без енергия. Когато забележите, че тези сигнали се повтарят, не ги игнорирайте. Те може да не са случайни, а по-скоро Бог да ви обича и да ви напомня, че тази връзка не е това, което Той е предвидил за вас. Божията воля не е да понасяте страдания в неправилна връзка, а да вървите към такава, която го прославя, изгражда ви и е изпълнена с мир и любов. Ако ви е харесало днешното споделяне, оставете амин и го споделяте с приятели, които се нуждаят от това напомняне.